Добър вечер, мили приятели, брати и сестри! Ние сме благодарни на този Бог, първо, че сме живи и здрави, второ, че имаме толкова хубава църква и ние сме благодарни, че сме тук тази вечер. Радвам се, защото няма друга църква, където има толкова млади хора. Ние се радваме, защото тук в Кюстендил, като че ли Господ обича най-много Кюстендил. Ние виждаме около нас и съседните ни държави какво се случва. И ние се радваме, че има един Бог, което като че ли тура ръката си над България. Нека Господа ни помогне, мили приятели, да се радваме, защото има един любящ Бог. Всички ние казваме, че обичаме Христос. И това е така. Това показва тази вечер, че църквата е пълна, и ние обичаме Христос. Обичаме Христос, защото Той обича нас. И ние трябва да представиме това, което обичаме. Да видят хора, наистина, хора, които обичат Христос, показват любовта на Христос. Много хора казват, любовта не се казва, а любовта се показва. Ние казваме, че обичаме Бога, но обичаме ли братята и сестрите си? Ние казваме, че Исус даде живота си. А ти какво даваш за Исус? Много пъти си задавам въпроса, Боже, вече съм над 20 години в църквата. Какво направих за теб? Та ти толкова ме пазиш. Толкова твоите ангели са върху мен и върху моето семейство. Не знам какво заслужавам. Аз съм един грешен човек. Много пъти си задавам въпроса. Какво да направя, Господи, за теб? Нищо не иска той. Той казва само, иди, кажи на ближния си за мен. Ето това иска Христос. Да отидеш да говориш за Христос. Нищо друго не иска. Но ние нямаме време. До кога? Мислиме, че все така ще бъде. Много скоро църквата ще бъде затворена. Много скоро, мили приятели, ще бягаме от този град. И тогава ли ще чакаш да отидеш да говориш? Да, някои ще останат, но повечето хора ще бъдат некъде на друго място. Сега е благодатното време да отидеш и да говориш. Всеки един от нас, ако няма опитност с Бога, какъв християнин съм аз? Как ще разберем, ако нямам опитност, че Господ ми помага, че Господ ми обича? Въпреки опитността, много бързо забравяме нещата.
забравяме и не искаме да чуеме за Христос и пращаме. Хората при пастор изключете ме, защото Господ вече не ми трябва. Аз съм излекуван. През седмицата трябваше да обикаляме. Отидохме при една сестра. Ние молиме, тя иска изключване. Сестро, ти забрави ли какво направи Господ? Да, преди една година. Ти забрави ли това? Забрави ли молитвите, забрави ли любовта, която Исус беше на теб? Ти си вече здрава, щастлива, можеш да работиш за Бога. Не, изключете ме. Ще чакаме още. Пастора вика, няма да бързаме. Ще чакаме докато да видиме дали Исус знае, че Исус е обича. Мили приятели, ако разбере, че Исус те обича, тогава ти ще усетиш. Ако имаш опитност с Него, тогава ще разбере, че Исус е толкова благ. И не би трябвало да му кажеш, махни се от мен. Обичам те, Исусе, но за сега иди си. Като ще намерим време, пак ще ти извикам. Преди около 10 години имах едно внуче и след това имах второ внуче. И много се зарадвахме. Те са им разликата 6-7 месеца от първия и от втория. Много се зарадвахме. Първото беше момче, след това беше момиче. Ние се зарадвахме. Моята щерка тогава караше библейски. Но радостта беше само една вечер. Когато отидохме в болницата, видяхме нещо страшно. Дойдеха лекарите и казват, не знам как се роди това дете. Половината глава беше нормална, половината беше много подута, едното око почти беше затворено, едното око почти не можеше да се затваря. Айде покажи сега вярата си. Почва всички да плачат. Почваме всеки ден на София, професори, доценти. Едни искат операция, други казват не, това е много малко бебе. Тя е само на 15 дни. Какво ще се случи? Тогава как карах колата, я се молих отзад. Виждат я и плачат. Отидехме във Военната медицинска академия. Направиха там скенер. За мен, казва, детето е добре. Мозъка не е повреден. Ще отидеме при друг доцент. Ще плащаме. Отидохме и когато я видя доцент, казва, викам, докторе, кажи честно, това дете така ли ще остане? Че има ли нещо дефект? И той казва, Надежо, аз това дете няма да го оперирам. Ще видите, че Господ ще помогне. И това дете няма да има проблем. Ще бъде едно хубаво дете. Това всичко казва, ще мине. Ще се оправи. Бъдете спокойни. Молете се. Така казва доктора.
и ние си тръгнахме. Слава Богу, 11 години вече. Тя е толкова добра и пак съмнението идва. Преди един месец отново скенер. Отново всичко окей, казват докторите. Как да не обичаш такъв Бог? Моята щерка казва, тате, ако Господ помогне, аз ще се кръстя. Викам, изпитвай Господа. Ако Господ е решил нещо друго, може ли някой да го спре? Не, мили приятели. Ти трябва да обичаш Бог. Ти трябва да се радваш, че има само един Бог. Дали го познаваш? Дали го познавам? Това може само ние да си отговориме. Матей 16 глава, 15 стих. Попита ги, а вие какво казвате? Кой съм аз? Симон Петър отговори, ти си Христос, син на живият Бог. Исус му каза, блажен си, Симоне, Йоанове, Янов, защото плът и кръв не са ти ги открили, а това, но моят Отец, който на небесата. А пък аз ти казвам, че ти си Петър и на тая камера ще се градя моята църква. Мили приятели, познали го? Защо Петър го позна? Ти си Син Божий. Познаваш ли Христос, мили брати и сестри? Познаваме ли Христос? Познаваме ли Неговата любов? Познаваш ли Христос? Ако не го познаваш, тази вечер може да се запознаеш. Ако не го познаваш, ти не можеш да разбереш Неговата любов. Може да роптаеш и да й викаш. Но някой трябва да чуе, и това е Христос, който го боли за теб и за мен. Ако го обичаш, ти ще го следваш. Ти ще търсиш. Кое да търсиш? Пари? Къща? Да, без них не може. Но че търсиш да спасиш другите. Мили приятели, вижте какво се случва тук. Всички бирници и грешници се приближаваха до него и слушаха. И фарисеите и книжниците роптаха и казваха, ти приемаш грешните и ядеш с тях. И той им разказва тази притча. Кой от вас, ако има 100 овце и си изгуби една от тях, не остави 99 в пустинята и отива след изгубената, докато я намери? Това? Исус трябваше да им каже, че те трябва да обичат, трябва да помогнат, да не се правят велики, кой Бог знае, те му се смеят. О, ти ли? Па ти виж с кого си? С кого общуваш? Твоите приятели виж какви са? Толкова са грешни? И ти ще ни учиш, Господи. Я си гледай работа. Ти ли ще научиш? Той е най-грешният. Той е прелюбодеец. Той краде. Той е убиец. Той е измамник. И ти, Исус, е седнал с Исус них да ядеш. И ти ще ме учиш как да живеем. Тогава Исус трябваше да каже, ей, лицемери!
вие не знаете. Кой от вас, ако има 100 овце и се изгуби едната, няма ли да оставите всичките да търсите изгубената? Ето това е задачата днес на църквата. Ако ти обичаш, ако ти, мили приятели, обичаш Христос Исус, тази вечер ти казва: отиди, търси изгубените, защото ние, които сме тук, някой е дошъл при нас, някой ни каза какво да направят, за да дойдат при Христос. Има хора, които плачат. Има хора, които не знаят, че Христос толкова ги обича, но църквата си е тук спокойна. Защо па да отиде? Има си църковен съвет. Но ако можеш да направиш добро, е добро. Ако не го правиш, грях е. Ако можеш ти да кажеш на един човек да се върне от пътя си, това е отговорност на църквата. Всеки един от нас ще си отговаряме, разберете, за това какво показваш днес в махалата. Какво показва, че ти обичаш Христос? И хората казват: това ли е Христос? И ние се чукаме гърдите. Сме 25 години. Старешина на църквата съм. Толкова години. Няма по-добър от мене. Но какво показваш? Това е вече друг въпрос. Или какво показва брата си? Аз няма важно, вие чуете какво говоря. Не, Исус казва: ако знае, че някъде, некъде има изгубени, отидете. 50 групи има църквата. Няма да кажа повече. Дали се отзоваваме на това, което става? Мили приятели, коя е задачата днес на църквата? Отново пак на цената идва Петър, Деяния на апостолите, 12 глава. И когато го задържаха, хвърляха го в тъмницата и го предадаха на четирите четворки войници и да го пазят, с намерение да го изведат пред народа си след Пасхата. Тогава те пазиха Петър в тъмниците. В църквата принасяше пред Бога усърдна молитва за него. Ето задачата. Отново Петър. Отново Петър отива да говори. Но тогава няма шанс. Убиха Яков. Ирод трябваше да направи нещо. Хванаха Петър, хвърлиха го в тъмницата. Тогава църквата къде е? Бяга ли църквата, уплаши ли се? Тогава неговите братия почва да се молят, викат към Бога. Те вярваха, че Господ ги чува. Въпреки вече, че ние не вярваме като че ли и Бог, че е тук между нас, така говориме. Хората плачат, викат, а Петър така спокойно си спиеше в тъмницата, че не знаеше какво се случва. Ако някой от нас е в тъмницата, какво ще прави църквата? Ако брат Джоро, няма го тук, е в тъмницата, какво ще правите? Гледай как се смеете. Що ще правите? Ще се молите ли? Ще кажете: абе, нека си остане там. Той е як, че Диани. А?
Ако съм аз, що че стане? Че се молите? Е, браво. Наистина, трябва всеки един от нас. Когато има проблем, трябва да се молиме. Трябва да викаме. Църквата е за това, мили приятели. Добре ще бъде да се съберем и да се молиме, защото вижте какво се случва тогава, когато Господ чува молитвите. През същата нощ, когато Ирод щеше да го предаде, Петър спеше между двамата войници. Окови с две вериги, с стражарите пред вратата охраняваха тъмницата. Ето един ангел от Господа застана до него и светише осия килията. И като побутна Петър в реблото, го разбуди и му казва: стани бързо! И веригите паднах от ръцете му. И ангелът му казва: упаши, обуй сандалите. И той направи това. И му каза: облечи дрехата си и ела след мен. И Петър излезе и го попреследва, без да знае, че извършенето от ангелът действителност, и се смаял и вижда, мисли, че вижда видение. И тогава, мили приятели, когато премине първата и втората стража, дойдоха до желязната порта, която видя в градата, и тя им се отвори сама. И като излезоха пред нея, изминаха една улица и ангелът веднага се отегли от него. Мили приятели, тук, когато Господ трябваше да прати ангелът си, отиде, потърси вътре Петър и го намерил заспал, укован във вериги. И той трябваше да го бутне, да каже: стани, стани бързо, обличай се и ела след мен. Интересното, че той не знаеше, че това е ангел. Той мисли, че вижда видение. Ето какво правят молитвите. Изведе го. И след като го изведе, показа му улицата и тогава и чезна. Ето какво може да правят нашите молитви. Когато има проблем, може ние да извикаме към нашия Господ. И Той винаги ще помогне. Той винаги ще даде утеха. И където да си, Той обещал, в тъмница бях. Там Исус ще бъде. Където и да си, Исус ще помогне. И каква болест да има, Той ще излекува. Но църквата трябва да се моли. Когато човек спи до теб, събуди го. Събуди го, защото може и да падне от стола. Когато сладко спите, Сатана така ви гали, така ни гали, че нищо да не може да разбереме. Когато си в църквата, трябва да си буден. Трябва да се молиш, защото че съжаляваш за нещата, които няма да разбереш кога ще дойде това върху теб. Ето какво правят молитвите. Ето какво правят молитвите, когато ти викаш към Бога. Когато ти искаш сила за твоите братия и сестри. Мили приятели, сега ще чуем една песен, след това ще продължиме.
съм забравил, мило чадо, своето обещание. Чувам чадо, въздишката ти, чувам твоето стенание. Не съм забравил, мило чадо, своето обещание. Зеницата на моето око, кой посяга, ще го постигне зло. Кой наранява моето дете, гневът ми той ще понесе. Песен. Мили приятели, Петър обичаше и отиваше и говореше на хората. Петър докарваше хората на покаяние чрез Божието Слово. Каква е задачата днес на теб и на мен? Ако ти обичаш Бога, ще направиш същото. Петър не се плашеше, че ще бъде хвърлен в тъмницата. Петър беше много бръз. Много грешки, но той остана верен на Исус. Ние също имаме грешки и може би ние да оставаме верни. Винаги всеки човек трябва да търси първо Божието царство. И всичко друго ще дойде, казва Библията. Ние точно обратното правиме. Първо търсиме земното и след това другото. Мили приятели, има една друга история в Деяния на апостолите, 20 глава и там от 7 стих надолу. И в първия ден от седмицата, когато беха събрани, разчупват хляба, Павел беседваше с тях, понеже щеше да отпътува на сутринта и продължаваше словото си до полунощ. Имаше много светлина в горната стая, където бяха събрани. И едно момченце на име
Евтих, което седеше на прозорица, беше заспало дълбоко. И когато Павел беседваше още по-надълбоко, надълго, когато потъна в сън, падна долу от третият етаж и вдигнаха го мъртво. Но Павел слезе, като падна върху него, прегърна го и каза: не се безпокойте, защото животът е в него. Един друг случай. Павел трябваше да обикаля, трябваше да пътува и трябваше да говори дълго, казва до полунощ. Ние не може да чакаме и един час, след 5 минути, 10 сигурно, ще почнем да видим колко часа, за да може да си излезнеме. Но там се говори, те говориха до полунощ. Павел разчупваха, казва, хляба на словото. Говорил. И там имаше едно момченце. Така заспало, както ние тук, падна от третия етаж. И момчето беше мъртво. Всички викат, плачат, но Павел още говорише. Явно видя, че нещо става доле. Слиза, прогърна детето и каза спокойно: детето е живо. Виждате ли какво прави Христос? Представете си само, ако Павел не можеше да направи това чудо, какво щеше да стане? Преди около 2 месеца тук стана лошо на един наш брат, цялата църква. Никой не се моли. Всички търчат да видят кой е, какво е, какво ще помогнеш. Моли се! От тук се говори спокойно. Всички търчат да видят кой е. Като ще го видиш, ще му помогнеш ли? Моли се! Господ е тук! Господ ще помогне! След това Павел продължаваше да говори. До сутринта. Ние не може да чакаме. Ние не може да чакаме, защото бързаме. Бързаме, защото ще изпуснеме нещо. Ето задачата на Божият народ. Да бъдем внимателни, когато идваме в църквата. Защото ние знаем, че тук е Христос. Че тук е Бог. Че Той може да помогне. Мили приятели, какво още да направиме? Исус казва: вижте, не се оставяйте, злото да ви побеждава. Побеждавайте злото с добро, според Римляни 12 глава 21 стих. Побеждаваме ли злото с добро? Винаги, когато нещо стане в църквата, мили приятели, хубаво, нещо се случва да се роптае върху църквата. Нещо ще стане и всеки ще говори. Виж какво става в църквата. Павел говорише, но имаше и проблем. Момчето падна. Сатана се опитваше и там. Правихме евангелизация. И нямаше вечер да нямахме проблем с стока. Нямаше вечер. На първата вечер, на втората вечер, Рая пееше, а тока върху нея. Без да чувства нищо. Пастор отива до нея. Какво имаш? Дали имаш кръвно? Уф! Ти имаш ток! Какъв ток бе, пасторе? Няма нищо. Продължаваме. Представете си само, ако не беше Господ там. Нещо се случва. Какво ще стане? Цяла махала. Те колко са вярващи. Но ти знай, че Господ е там, че твоят Бог е там, че Той пази всичките.
Мили приятели, каквото и да се случи, когато работиме за Бога, да знаете, Господ е с нас. Бяхме в Петрич много пъти, 2 години, и всички се хвалиха, че ще ни бият. От тук не гонат, от там не гонат, от тук те гонат, от там те гонат. Много пъти съм ви казал, и един там брат казва: защо? Защо не ми давате да се молим? Моли се, бе, братче. Ама не може. Какво сте направили? Аз не съм направил нищо. Господ направи. Когато ти искаш да пречиш на Бога, Господ ще те спре. Не се опитвайте да тръгнете против водителите и против църквата. Мили приятели, не знам дали го чувствахте. Аз го почувствах. Ще видите колко е трудно после да се измъкнеш. Страшно е, казва Господ, да попаднеш в ръцете на живият Бог. Петър беше в тъмницата, Господ го извади оттам. Дори Петър, без да разбере, той мисли, че някакво видение вижда. Апостол Павел говори: човека падна и умря. Винаги ще намери сатана проблем в църквата. Хубавото ще го забравиме, но лошото ще запомниме. Но в Матей 5 глава и там от 14 до 16 стих казва: вие сте светлина на света. Вие, Божият народ, които казвате, че обичате Христос, вие сте поставени на високо. Вие не може да се укриете. Вярваш, човек, каквото прави, цяла махала разбере. А когато прави човек по-лошо, които не вярват, за них е нормално. Но когато прави човек нещо от църквата, ще го разпъват. И така е. Исус казва: вие сте солта на земята. Нека вашите дела да покажат, че ти ме обичаш. Мили приятели, моята тема е озаглавена: отиди, търси погиналото. Тази вечер ще си вземем ли поука да отидеме да говориш опитността си, не нещо друго. Един брат, преди около 1 година, там бехме в едно заведение: кои сте вие, бе? Къде ви изредил пастора? От мен по-хубаво не може да говорите. Викам: добре, бе, брате. Аз най-хубаво говорим. Аз съм такъв. Чамо стиховете казва, че бяха фарисеите по същият начин. Те бяха най-умни. Но Исус трябваше да им каже: вие сте горделив народ. Вие се срамявате с хората. Но не забравяйте, че аз познавам сърцето на човека. Ти можеш да кажеш всичко. Ти можеш да говориш, може да знаеш, но ако не показваш това, което ти знаеш, каква полза от това? Трябва човек да си замисли. Трябва да има опитност, каза го, защото тогава ще усетиш Божията помощ, Божията ръка на теб. Може да го кажат само болните хора, когато остават сами. Може да кажат хората, които са по затворите, които са в тъмниците. Само те може да кажат какво прави Христос с тях. Може да каже Божият народ какво прави Христос. Може да кажат тия хора, които нямаха деца до сега. 5, 6, 7, 10 години и накрая имат бебе. Как се случва всичко това?
Иисус дошъл. За теб и за мен. Мили приятели, в края какво да кажем? Може да кажем, че Исус, когато повика учениците и казва им, идете, говорете, давам им власт на земята, да излекувате, бесове да изгоните, да възкресявате, отивайте, говорете. Какво да говориме? Нямаме време. Нямаме време, Исусе. Кога ли ще намериме това време? Кога ли ще намериме това, което Исус задава като въпрос? Мили приятели, трябва да намериме време. Трябва да покажем, че ти си син Божий. Петър го показва, Павел го показва. Показваха го и Авраам, и Моисей, и Яков, всички, които са били последователи, по това време са изпълнили мисията. Тази вечер имаш ти мисия. Имам аз. Ще направиш ли това, което Исус? Ако ти не го правиш, ако ти не говориш, Библията казва, камъните ще говорят, но Божието дело ще върви. До кога ще си седиме вкъщи? Правихме евангелизация, никой не иска да помогне. Там има си църковен съвет. А ти какво правиш? Сестро и братко, ти какво правиш? Колко ли групи има? Колко ли хора плачат? Не знаят къде да намерят Христос. Поне знаят, че некои им казва, че са толкова грешни, че Господ няма да ги спаси. И они се свиха. Не знаят. Хората, аз съм грешен. Аз не мога. Не трябва да си философ. Когато отиваш, кажи твоята опитност. Кажи, Господ, как ти помогна. Как помага на твоето семейство. Много малко работиме. А па всички и доволни. Как го прави Христос? Наскоро бяхме при един болен човек с пастор и църковен съвет. Абе, стана ни болно. Тръгнахме. До кога, викаме, пасторе? Докато дойде Христос. До кога, бе, пасторе, виж го, младо момче, плаче. Иска да се самоубие. Идват му лоши мисли. До кога? И трябваше пастора да каже, брате, знаеш ли, че Христос те обича? Това, което мислиш, не е добре за теб. Човека го гледа. Ето това е да кажеш. Да каже, че Исус го обича. Че Исус даде всичко, оставил небето, дошъл тук за теб, да можеш да си спасен. Исус направи всичко. Ти ще направиш ли това? Ще направиш ли, което Исус иска от теб? Дано Господа помогне да го направиме. 28 глава от Матей, там и 19 и 20 стих. И така, идете, създавайте ученици измежду всички народи и ги кръщавайте в името на Отца, Сина и Светия Дух. И като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядвал, и ето аз съм с вас пред всичките дни до свършека на века. Ето Исус тази вечер ти казва, идете направете ученици и ги научете. Не можеш ти без да знаеш Божите изисквания. Без да познаваш Христос, не може да се кръстиш. Ти трябва да вярваш. Божият народ, представете си, ние сме 600, близо и 70 човека. Ако обикаляме само по един човек, а квартала ни е 17 000, може би, ако не и повече,
а ние сме само 700. И 400 горната църква, 1000. А колко ли човека? А колко ли още чакат? Иисус тази вечер казва: идете, направете ученици. Ще отидеш ли? Ще отидеме ли? Траяме, не искаме да обещаваме, защото когато обещаваш, трябва да изпълниш. Мили приятели, нека Господ да ни благослови наистина да имаме тази сила. Ще отидеш тогава, когато имаш опитност, когато виждаш, че Исус винаги е с теб. Тогава ще отидеш. Християнин без опитност, не знам дали ще устои. Всеки един от нас да се молиме, да ни даде желание, когато нещо прави църквата, да бъдеме всичките там. Да помогнеме, не да кажеме: там са тия, ние не може нищо да направим. Ние църквата ще участваме с молитвите. Вие видяхте в стиховете какво се случва. Когато църквата се моли, пости, ние трудно и постиме. Казваме в събота, ама най-трудно е в събота да постиш. Тогава най-много се готви. Тогава най-много си ядем и си почиваме. Мили приятели, църквата трябва да си определи ден. Имаме през седмицата молитва. Никой не се моли. А имаме молитва. Епа, молете се. Да се молиме, да искаме от Бог. Каквото ни е, каквото ни желанието, да се молиме за нашите близки. Защо са? Те са отвън. Моето семейство е отвън. Половината. Сигурно и вашето семейство. Вашите познати, вашите приятели. Там, където работиш, говориш ли? Ето това е задачата на Божият народ. Ето това до кога ще идваме на църква и ще си отидеме, без да вземе никаква поука. Вие знаете, всичките, които са последвали Христос, са били мъчени и убити. Ама бяха убити и се достигнало словото до теб и до мен днес. Ако тия хора не са дали живота си и Господ, откъде ще разбереме, че Господ е жив? Някой дошъл при теб и ти казва: ела, Исус те обича. Нека Господа ни помогне. Направете го това. Амин.